60-70 метра от река Лешница над заливната тераса от дясната страна. Табакова и Домарацки на това място са дали, че е неолитно селище. Праисторическо, а може и тракийско да е. И търсим керамика. Тук има един бряг, където са прокарвали водопровода и тази пръса е изрината. Настрани, вероятно, или е разчистена по някакъв начин и минава новия водопровод за Стара Загора. И на този бряг е тук, където е изрената пръста, гледам да са червени керамика или да е тъмна. И камък. Опа! Ей го едно парче. След малко ще го измием. Малко се накалям, ама. Значи, от какъв слой е? Някъде около половин метър. Или 4 сантиметра. Да видим, да още намерим. Друго. Когато правеха водопровода, пропуснах да кажа, пак минах от тук, таман купаеха багерите. Някъде преди половин година, мисля, че беше средата на лятото или началото на пролетта. Горе-долу в същия район. Ай, тук те открих. Открих керамика, само че е по-тъмна от тази. Да! Значи някъде в този район се е разполагало това селище. Праисторическо селище. Или са набутали пръста зад мене терена, който е, са я набутали тук, ама аз като гледам колко е равно на това ниво. Ето тук открих. Използвали са водоисточника, река Лешница. И прилича малко на тухло. Недобре изпечено. Камък. Тя коритото се минала. Това реката се минала коритото. Може и до тук да е стигала, защото е тук брега почва. Вече е на скат, почва да става стръмен. По край брега е най-добре. Където е подмивала бреговете. Отгоре зад нас, кое е село? Голямо Дряново ли? Да. Голямо Дряново.
река Лешница. За втори път съм на този район. И пак правим обход да разберем къде е било неолитното селище или праисторическо. Е, това е което открихме. И ето тук ми се струва, че са тези останки, може и са временни да са. Но пък имат примеси някои вътре в тях. Не са идеално чисти. Те по-червеният. Дамби селището да е използвано и в по-късен период да е имало на това място. А ето и малко е изваяно да е било зоблени, с зоблени страни да е било дръжка на някакъв съд. И това е фрагмент от него. А пък ето е най-интересното парче. Това не е ваяно на колело. Това е било ръчно. И не е добре изпечено. Посредата сивей. Това е мястото. GPS координати отдолу под клипа. Намира се до шахтите, където върви новия водопровод. Това е на изток. Към Казалък. И има Орехова гора. Орехови градини и нови шахти водопроводни. И селището се е разполагало. Ето като е, е тази височина. От орехите надясно. Там не са посадени орехи. И е обрасло с храсти. Не се обработва. Не се използва. Това място. Неолетно селище. Или праисторическо. Както са го дали по описание. Обаче няма GPS координати. Археолозите ти са слагали. Керамика битова. Ръчна изработка.